снимаме Breaking 2. Ето, имаме такова оръжие. Тука ли си? Да. Добре. Ти не отивай напред, а завивай. Да завивам на къде? Наляво. Виж, там сега ще се отвори пътечката. Ние какво, последните ли сме? Разбрахме. Мен ме изчакайте. Тук наляво на някаква врата. Ми във вратата се влиза. Да се щупи. Аз ще влиза, то вече ми бие деми. Ако искаш. Някакво... нищо не виждам. Сега е някаква сцена, аз май оставам. Secret Evil Villain Base. О, тук ще може да си получаваме пачки. Break into. Окей, знаем го, човече. Знаеш, аз предлагам? Значи, на твоя канал ти ще си качиш твоята версия, а пък на моя канал ще кача версията Никито зад кадъра на Кипарис. Би трябвало да стане интересно. О, бисквита! Зад кадъра. Пари, пачки, пачки. Някаква зала. Ябълка. Ние тук ще ставаме. Не знам, аз не те виждам. Добре. Бисквитка. Добре, аз отивам да се бия. Файт за пари. Най-хубавото нещо в света. Ще се увиди чичкото. Къде? Ето го. Битка, файт. Мисля, че да виждам. Аз тук се бия с идиотчета. С идиотчета. Тръгнете си, яще бисквитите си. Яще тъпите си бисквити. Давай, не умирай. Бягай сега. Добре, взех парите. Бягаме. Ти каза ли ти канала, че сега за Кипарис 24? Да, казах май. Не. Добре, кой си? Вай. То може Не го чува. Микрофона май се добавя през друга програма. Не се. При мен не се добавя през друга. Но ти си на компютър. Аз не съм сигурен. Не, при мен на телефона. При мен също на телефона не се добавя през друга програма.
Не! Ти беше толкова... Убиха... О. Добре. Evil News! Май ще трябва да се сепа. Значи спирам записа на екрана. Ако искаш да го качи на канала си. Наш го качи ги пари 24. Добре, напиши зад кадъра на Киприс 24. Дали някой там го казвам се изписал. Ако ти си записал, ти ще пратиш своя запис на екрана, ама трябва да го пратиш не като линк за YouTube, трябва да го пратиш като самия видеоклип, за да може да се изтегли и там да го запиша. Добре, аз ще трябва да се чуча. Добре, да, махайте се, И там идва Wave 1, ама аз трябва да се възстановя. Трябва да проверя запис. Аз се скрих в джима, защото не искам да се бия. Нали, само не ми казвате, че сега да си пусна звука, трябва да вляза в настройките. Не трябва. Значи, сега като натисна бутона за звука ми се регулира звука на опаза. Какво стана? И за да премина звука, Wait a трябва да minute. вляза звук или прав. Усиля медия. Не обръщайте вниманието и тези настройките ми издават звук. Аз не обръщам внимание, аз... Добре. Бисквитка. Трябва пари. Точно. New event. Pay rice. Добре. Аз трябва да взема да се храня. Разбрах. Всички други, които са нормални, ще отидат. Аз не мога, аз трябва да се възстановя. Да, добре си изписал. Добре, ама аз още снимам. Аз снимам докато не ме убият. Добре, снимай още. Нямам роботи. Обаче... Не ходя бързо само заради това, че
some low energy. Мада 410 мегабайта. О боже. This book is so boring. Ще трябва да ги дефитна и май ще получа нещо. Defeat. Та. Първият е дефитът. О, готово. Втория. Ето. Видях. Мисля, че трябва да се затварят, защото Добре. Колко време? Добре, и аз трябва да тръгвам. Довиждане!